Ма виж какво симпатично такова, не е някакво гадно. Някакво симпатично са го направили такова, нали? Не е някакво... Вътре има указателни табели, имаше от пластмаса направени такива яйца на еди какво си яйцето, на еди това си яйцето. Състезание ли спре? Да, най-тежката на мен ми са пърта, най-тежката. С най-големия двигател, не? Не, те са едни и същи. Така ли? Тази е от спасителен кораб, спасителен отбор. Да, че е тежко. Сериозно е? Махай, заедно, махай, Много чакай, чакай да ги снимам. А между другото, тези плажови, липи, листи, селестар, потамята, това са гръцки думи, само че Абе, не листи, мога да се сета ние сме точно. ходили на твоя Но това са думи, които са свързани. Те са били някога свърталище на най-големите пирати тук на Черно море. Оле! Значи тук е имало пирати, изобщо карибските пирати не толкова не са. Имало страшни пирати. А това много листи, кораби. как се стига до него? Листи. Листи, той пак пеша. Да, Той да. след липити продължаваш. А, да, Добре, разбрах. хайде отидем да го видим това, ние не сме го видяли. Не, че е много, кой знае колко пъти. 5, 6, 7, 8, 10 километра. Не. Около Километър. 2-3 километра след липити. Значи след липите продължаваме още Да. малко, ще видим. Имаме потенциал. Имаме Тук потенциал. е върлувал този Вълчан войвода. Така. Или най-големият пират на времената. Който накрая има такова голямо богатство, което аз сънувам всяка вечер как го намирам в пещерата и как вече влизам в шелтиците и как не мога да излеза. И той е бил толкова много богат, несметни богатства, точно като на Шехерезада на Сезам отвори се. И се носят легенди тук за това и Странджа, където са скрити неговите съкровища. Той е искал да откупи България от турците, но Леле. турците не са се съгласили тогава. Без- Той е давал богатство. Огромно. Много е готино всичко. Много кошмар. Да се скачат. Всички кораби, които са минавали тук, всякакви... Има тук един музей на котвата в Ахтопол. Ако имате време и желание, може да го разгледате, там има много история. И там има останки извадени някога. Марк Аврели е идвал тук по римско време, когато са идвали, но тук римски кораби, римски котви, уникални котви, изработени от дърво тип. Нали, за сега доста примитивни. Но тук всичко е усеяно с кораби, битки са се водили страшно. Набези. Не било е... Зайчо, прави. Ти ми, Зайчо. Сега ще потвая слънцето. Няма. Но как няма? Много е готина водичката. Искаме се да стоп на кръчетата малко. Него и то да не види нещо. Всичко е яко. Аз ще съм мезе. Да, тук е за... намокри. Намокри зайчето. Какво взел? Нещо видя ли? Какво? Намокри ли крака? То заешки крак, бе. Бедрото. Много исках да топна. Много хубаво. Мита, че ти да не огладня. Много съм Не, впечатлена. не съм. Пак ме бъзик. Аптеката дали работи Синеморец? Аптеката в Синеморец работи, видяхме, че Да, работи, да. Добре. Да. Ще трябва да вземем нещо за припечени. За припечени нещо трябва да вземем. Да, задължително. Кажете си даже възможно.